сред дивата природа. Когато не си като всички. Животът може да е много труден, особено за Норм. Каква полза от мечка, която не може да ловува? А? Я не изтръкни на снимка! Ще остане вечна! Но когато думът му е застрашен... Хората нахлуват в земята ни! Гледайте и плачете! Карибуя! Страхотна! Искам! Той най-накрая ще открие... Хората идват тук! Вижте! Отвори да! За какво е роден? Иди в града, Норм! Убеди ги да не идват тук! Ще ми трябва подкрепление. Тези дребните. Иска да го стъпчеш, ще ти докажа колко е корав. Чакай малко. Ти си неуязвим. Този януари. Страшно ще ни е трудно тук. Какво може да направи една мечка в такъв град? Този костюм е прелестен. Дори миришеш като полярна мечка. Ще го приема като комплимент. Когато е време да блеснеш. Ще продам Северния полюс и ще забогатея. Ще има блокове, полове. Това е моят дом. Ще лицензираме това ръмжене, става чудесен рингтон. Защо да си нормален? Трябва да намерим начин да спрем този. Някой идва. Дръжте се нормално. Е, не чак толкова да е. Когато може да си Норм. Трябва да убедиш хората да помогнат. И аз знам как. Танцори, моля. Да им покажем кое всъщност сме ние. Дами и господа, Норм, полярният мечок. Леминги, пазете се! Още малко. Има защо да наричат града бетонна джунгла. Норм, полярният мечок. Вечерята е сервирана. О, какво? Имаме едър кокъл. Очаквайте в кината от Тандем Филм.